дай да, да вървим към албума, викам аз. Mm-hmm. Сега в първо начина на поднасяне с тия клипчета. Това ти ли си в тия видео? Аз съм, да. Наистина? Mm-hmm. Браво. Това не си обаче ти. Това не съм аз. Това е моят приятел Филип, за който, който питах за заглавието и той ми каза, че мога по-добре. И аз бях такъв, окей, брат, това е заглавието. Тогава ще сложа аз. Не, това беше, това, това всъщност, тази снимка реших да е обложката на албума преди да направя първата песен. Това. Ама това е той или дете? Това е той, да. Това е той, той като дете. Да. Да. Яко. Mm. Добре, еми, аз ще карам по хронология, общо взето първи думи, бита на камъня е чуден. Да. Да. Той, те са два бита. Защо твоята трябва да я минавам с зимни гуми? Това ми хрумна един път, беше на фристайл малко правихме там. Ба си слушал съвременни български рапори с това твоята, твоята, за да ти влезе. Да бе, естествено, естествено, че ползвам съвременните изразни средства, разбира се. Не, имам предвид, някакви, тук има някакви много простоти, които просто са ми хрумнали, докато сме правили някакви фристайли в Авенсиса на Гената, който се надявам скоро да продаде. Но да, има тук много фристайл неща, тук общо взето идеята ми беше, аз този текст пак го смених 16 000 пъти, но първоначално беше една история за едно дете, което се ражда в болницата и прави някакви проблеми там на докторите и размията сестрите и се запознава с едно куче и с кучето тръгват с една кола и куките ги спират и... Ето като за клип директно сега. Да, да, да. И беше някакво много сложно като история и реших да не бъде това. И реших просто да е фристайл рап. И идеята ми беше да е все едно отражение на песните, които съм искал да правя преди. Просто, просто да си кажа глупостите. И с течение на трака в края по някакъв начин да стане сериозна самоанализа. Ама такова само за един момент, само за един кратък момент. Е, да, то е встъпителният трак, те първо почва да. Всичко. Само за един кратък момент накрая да се такова малко да си кажа, което ме мъчи. А имаш ли усещане или цел е било да изглежда като се носи на психотерапевт всички тракове, с таки ти отиваш се изливаш? Въпреки, че често е спор със себе си най-често. Не съм си представил психотерапевт, но беше психотерапия определено. Да, има усещането, че целият албум е някакво изливане да се махне от главата, се носи. Имаше го, да. Обаче има и много песни, които са просто за купона. Просто защото ми харесва да правя песни. Песни за песните. Да. Аз към този твой въпрос имам друг. Давай. Имаш ли някаква случка или преживяване, което искаш да разкажеш в трак, но нямаш смелост или дори сили, ако щеш, мисъл, толкова е хард, толкова е трудно да го напишеш? Имам, да. Имаше даже една песен, която трябваше да влезе в албума. Или по-скоро толкова лично, че не искам да го скажеш. Да. Имаше една песен на един много як инструментален гент, който... Така или иначе ще направим, но може би не с този текст. За едно момче, което познах там от квартала, сега няма да разказвам историята, защото ще противоречи на това, което искам да кажа. Но ми се стори, че такова хората нямат нужда от тая драма и от тая история. И въобще да знаят тая история и да по някакъв начин да разберат, че някой човек е постъпил по този начин, по който този мой приятел постъпи. И е такава много тегава история, като от хорър филм малко. И реших да не я слагаме тази песен, защото просто не вярвам в това, че... Ама все пак си я записал. Ами записах я, да. Разкарал си го от тебе, защото иначе... Записах я и след това не ми харесваше много също, така че може би е правилно. Колко такива има, които си записал ушким за албума, обаче след това не са влезли? Тези, които не са влезли, са може би 3, 4, само 5. Такива, които са записани специално за албума. Да. И тази е една от тях. Тази е една от тях, да. А има ли такива, които ти беше трудно да запишеш? Самия процес? Тук при процеса вече. Да. Имаше тази, последната ми беше малко трудно да я запиша, защото... Последната в албума? Изход? Да, последната в албума ми беше трудно да я запиша малко. Ай, после като стигнем до нея, дай да караме по хронология. Младост е от ЕОД. Да. Това парче си е цял филм. Ние тук много обичаме Тромбовисимо. Да, нали? Ай, ясно. Малко пляскаме. И аз много ги обичам. Те са едни от най-страховните хора в страната.
Чудесни са. Да. И много чудесно е, че си ги вкарал в албум, който принципно би трябвало да е депресивен. Не, че не могат да направят някакви супер меланхолия, ама някакси те са си фънки, бе. Да, еми... Има нещо меланхолично в тази песен, но при нея интересното беше, че аз още не знаех какво, за какво ще се говори в тази песен. И накарах едни малки тинейджери, те вече са пълнолетни естествено, но те са такива много яки хора, които идват на концертите ни много често. И съм ходил да пия бира с тях, примерно някакви такива неща, защото просто са ми много мили. И изпратих съобщения в Инстаграм на всички да ми запишат дали биха работили в офис като пораснат. И да ми пратят аудио съобщения, дали биха работили в офис. Защото някакси ми се искаше да говоря за офис, не знам. Супер автентично, аз се чувах къде са ги ровил тия фрази някакво. Не, те са ми ги записали просто в Инстаграм на аудио съобщение. Звучи се едно по канала, едно някакъв епизод, нещо и си ги вадил. Да, и има едно момиче там, Симона, тя сега издаде EP и песен, казва се Сирена. Тя каза в аудиосъобщението си, че би работила в офис, защото като е била малка в училище, не е целила децата с хартияни топчета и аз бях такъв не. Диви да набакса. Не мога повярвам на това, което ми казваш. И и реших цялата песен да е за това. Звучат за много един... сериозно, бе. За... Звучат да. Супер на сериозно отговаря. Да, страхотни хора. И реших цялата песен да е за един офис, в който има само деца. Това е... А в крайна сметка Мишо се хареса Мими май или вече всичко е сигурно? Нямам представа. Да. Само видях бележката, брат. Бърза ти се. Да. Добре. Ти имаш ли по тази песен въпрос? Не. Аз съм писала цялостни въпроси. Цялостно? Добре. Ако имаш някакъв по темата да влезе, не. Ако... Тоест да, ако не... Скип, айде нататък. Скип. Добре, от 6 до 9. Кои се въобразяват, че са Травис Скот? Еми, някакви много хора си въобразяват, че са Травис Скот, а не е окей. Но са. Не е окей, защото е измислено вече. Ами, то във всеки един сезон, всеки период има някакви, които се въобразяват на силните на деня. Не бе, бам се, те много американски изпълнители също искат да са Травис Скот. Да, не говорим за България само. Да, това даже е малко такова устаряло, защото аз преди известно време го написах. Даже не беше в бума, в който Травис Скот искаха всички да правят неща с него. В смисъл, Джеймс Блейк направи с него песен. И... Вече иска да са Лил Нас, сигурно. Не знам. Те нямат много общо, да. И... да, не знам какво говоря повече за това. Си се отрази. Добре, какво чувство да блъснеш пеша Пежо? Брат, няма те лъжа, качих се на капака. Но... Но нищо ми нямаш. Защото е Пежо, естествено. Смисъл меко е, нали? Да. Такова френски автомобил. Празно от вътре. С чувство подхожда към пешеходците. Да, да, да. Ама избяга ли после? Не, аз не бях виновен, аз бях на пешеходна пътека. Сега ще разкажа една случка с един мой съученик. Той избяга. Наш, който отиваме на училище и той живее от тая страна, а училище е от тая страна. Само че малко по-надолу. А тук има едни бараки за цигари. Ние вървим от страната, където той живее. При което той пресича да си купи цигари и се връща при мен, не знае, но защо, след това да пресичам заедно нататък. Само че, връщайки се към мен, погледна надолу, никой не идва и тръгна. При което от неговото платно един барбарук, това е било същите година да. Там в 7 клас. Да. И той седна на капака на барбарука. Бавно, но седна. Долу-горе сигурно е същото. Горе-долу същото беше. Само че той стана и ступа си избяга. Викам, що не се прави, че те боли нещо, можеш да ти купи там. И той каза, да бе, тази седмица за втори път ме ударят, предния път доста ме удари, аз се отъркарах, слезе уритъма. Така че газ, разбираш. Аз бях такъв, беше много добър рефлекс, защото той малко по-бързо се движиш. Ясно беше, че няма да спре на тази пешеходна пътека и аз минавам. Разбира, съм е пешеходно, много ясно. Да, и аз просто реагирах и просто скочих на капак. Uh-huh. Беше някакво такова. Седна. Да. Супер беше. Той избяга после. Болък. Ако гледаш болък си. Аз не знам дали щях да мога пребия, но... Какво значение, бе? Да му тежи цял живот. Беше, не беше окей. Да.
Всяка сутрин е тук на Гоце Делчев, като водя големия на училище, знаеш каква сече да минем на пешеходната пътека. Те са джипове, работи, не може как. Добре, трябва вкъщи. Да вкъщи, продуцирана от... Е, голям зор, видяхме да, как се чете това. Империя, да, бро. Знам, знам. Знам, той спечели нашия конкурс там, имахме преди година-две. Но преди това, даже ходих да му занеса тя. То неговото студио, поне тогава беше тук между нас и вас. Да. Видяхме се, но да, Империал. Аз не мога да повярвам, той инструментал ми го прати. Магичен бит, човек, магичен бит. О, ста. На колко години си въобще? Сега, аз ти говоря преди две, да, който вече е бил минал през може би, той може би преди толкова ми го прати. Аха. Да. С Ицо говорихме, че той е бил в Sound Ninja и направим скрил толкова. Да, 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 да. Той е абсолютен изрок, аз не мога да повярвам в смисъл какво въобще става. Много добре. И като ми го прати този бит, един от любимите ми творчески процеси, просто всичко да стане за 7 минути. Мисъл, припеви, неща, глупки, въобще текста, тема въобще. А текста разходка из вас ли е наистина? Не, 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 текста го измислих навънка. Е, толкова, знаеш, смешно. Толкова смешно. Толкова смешно. Измислих го навънка, обаче си викам, о, сега ще направим тук песен за как си седиш вкъщи. Много добро, много добро, много добро. Аз много така, като се сета за нещо конкретно и много вече там бликат нещата веднага. И стана супер. Аз това не съм го... Това е една от песните, дето не съм редактирал нито един път. Наистина? Яко. А кой е твой съсед Тото? Това е... Моя съсед Тоторо е филм. Ти като човек, който рисува, не си гледал аз момчето. Аз си представях действително... Значи първо... Ти не си гледал студио Гибли. За време ми изкочиха двама тотовци. Един е ясно, нали? Той е Тоторо. На другия е той от... Спални места, бе. Да, който е гаджето на Симона, която казва така за хвърлянето на хартийки. Е, откъде да знам, може да те стана съсед. Това е брат, малък град, разбираш. Иначе моят съсед Тоторо, My Neighbor Тоторо, е на Миязаки филм на студио Гибли, който е един от най-великите анимационни филми някога. Не мога да повярвам, че не си го гледал. Японски. Но манги, манга, то не е манга, не е манга. Аниме се води. Ама не се води аниме, защото е такова, то Гибли Студиос е съвсем различен свят. Ще го погледна, добре. Е, не си гледал Принцеса Мононоке? Не си... Не, да. А, окей. Е, това е същия човек. Добре. Да. Това за котката е толкова познат човек. Ама едно към едно. Женска ли? Моята котка ли? Да. Да. Женска. А малки имало ли? Не, кастрирахме. Аз имах женска котка с малки, които се родиха май месец, да кажем, топло е. Да. И към тераста има само едно перде. И изведнъж виждаш как две мишки се катерят от двете страни на пердето. Това го приемаш за забава. Да. Само че докато спиш се катерят и по чершафа, с които се забива едното отдолу, другото отгоре. И тъй като са малки, ногтите им са като иглички. Да, просто. Да, да, да. Ама ти нищо не можеш да му направиш. Той е една така топка и тега страшни са. Котките са страшни. Много обичам котки аз. Те са направо друга вселена. Добре, имаш ли въпрос по темата? Не, аз вече имам чак за по-нататък. Имаш и котка, в принцип. Имам котка, да. Котки са супер. Всички животни са супер. Ние не заслужаваме животни. Ами те не са наши, първото което. Доместицираните животни са наши. Да. Там сме ги с... За котките, да. Да. Голяма главоблъсканица е това трак. В крайна сметка май... Не си нави да не излезеш. Има обрат. Не успя да се навиеш да не излезеш. Има обрат като страхотен Netflix сериал. Да, има накрая... Той целият втори куплет, такова, какво ще си седа вкъщи, бе, брат? Мисля за всички такива неща. Има жлъчката ти вика, няма да ме навиеш. Жлъчката вика, да. Той вика, това съм си го измислил, нямаш къде го кажа. Как така ти си го измислил това за тази песен? И да ви го справим, не, за една... А, много добре се връзва, защото контрастите на вокалите ми, постато го разпява. Супер е, супер е. Нали, идеята някой си представя, когато някой е на другия трак, винаги е на фита. Всъщност той не е на фита, той е бек вокали, както да. Си му е редът. Да, да, да. Така се разбрахме. Да, супер. Така се разбрахме. iPhone тук вече е по твоята част. Ими не бе, пак няма. Аз съм чак за... Нямаш ли? Добре, но това си имам да е продуциран от KB. А кой трак за мисля, че той се казва Кай Бе. Кай Бе? Да. Хубаво, добре. Да. А кой трак за са първи, дето казваш преди? Чакай да видя трак лист. Ето виж. Да, там ще е повече. Дайте, отворете брите. И двете. Е, добарито трябва да има. Мисля, че iPhone записах първо. Наистина.
Май да. Смяната е. Как го цели. Да. Май да. Кога да го питам, нали? Mm-hmm. После ще питам за последната. Да, това беше как пак... стигна до нея. Да. Стига да не сме минали. Това беше пак такова конкретно, дето се изля просто. Това е модерна работа това трак, просто няма какво стане. Да, аз исках да е още по-такова. Още повече дисторжен да има. То вероятно има някакъв термин, който аз не знам обаче. Тая втората писта е топ. Там как се нарича всъщност? Тая втора това? Писта. Еми тая общителна, дед кажеш, песен. Адлибове. Хотспот. Адлибове. Флекс. Адлибове. Да, много правят, рапърите сега го правят. Не, те го правят, аз не знам термина, иначе е ясно, да. Че не е... Само, че те ни слагат такива много големи хай ревърби и тъй такива... Той казва, е тук ще ям тези спагети, лингвини и еди какво си. И след това казва, тейбл! Примерно маса. Да. Което би било смешно, аз съм го чул в истински трак. Това, но, да. Не е ли по-яко да кажеш сервирай? Примерно. Те биха казали така, да. Не знам кои са те, но... Да. Ами дето искат да са като Travis Scott, да кажем. Да, между другото той много прави това. Как беше, как го каза, Вебро. Вебро. Да. Да, Вебро. Travis Scott, Вебро. А това мама ти дей, бъд. Направо е толкова селско, че... Мама ти дей. Вау, да, направо така с вибратото, дето му да, казват. Да, то беше с патуа акцент. Мама ти дей, аба. Това ли се направиш? Да. Не ми прозвуча. Да. Прозвуча си ми като супер. На мен си ми е смешно. И ти си знаеш това. Пускай капелата да видиш как ще стане вайрал. Смисъл, да. Няма да скричират на всяке. Няма да стане вайрал. Не искаш да пускаш капела. А умишлено ли беше първите пет трака да са бенгарийки, а пък оттам нататък наистина да е сериозно, както казва и Цуна всъщност? То Маус не е много бенгарийка, но не. Идеята ми беше да го разделя на две части. Mm-hmm. С първата много по-малка, разбира се, където се опитвам по някакъв начин да намеря щастието. Къде е малката? Свързано с... Няма малка вебро. Бирчката вебро. Вземи тази вебро. Ще взема тази вебро. Твоето успокоително. Исках първите песни да са за това, което някакси ми носи радост. Първите неща бяха такива, примерно първи думи е такова... Рапирането на лавчета и нали, като измислиш някаква шегичка в Рим и така нататък, мен много ми доставя удоволствие цял живот. Това е едното нещо. После хубавата музика, нали, шоколадовата музика на Бобката и Симо и въобще... Противно на това, което хората могат да си помислят за тази песен, аз всъщност харесвам да ходя на работа. Харесвам и да ходя на работа. И там понякога намирам такова уединение от проблемите си, защото се разсейвам просто с работа. Другите неща, нали, секса, стоенето до късно сутрин като малък, нали, тия неща са ми давали радост, давали са ми много ценни разговори с хора в къщито, нали, естествено мястото, манастира, нали, на всеки човек. И това да снимам смешни неща дори с телефон също много ми доставя удоволствие и радост. Така че това са такива някакви неща, които просто ме карат да се чувствам добре. Подигравач се ти? В смисъл? Еми с тия фото си постоянно се подиграваш на някой, аз нали ти следя, пускаш разни снимки и се подиграваш на снимка. Ами аз не се подигравам, аз просто смятам, че е смешно човешкото същество. Схванах аз, че пише ли съм на латиница е несериозно. Не, аз сериозно пиша на латиница. Добре. Тук мога вкарам някои от другите ми въпроси. Има дай, някаква дай, разлика, песен, това, но защото говорим, не ние в момента давай, говорим, доколкото разбирам за като цяло това, което, каквато е идеята на всички песни. Ме пита да, дали да, в началото са бенгари и така нататък. Вярно, добре, нека да приключим. Едно време беше лесно да ги разделиш двете, нали, страна А и страна Б на касетка, тъмната страна и светлата страна, имаше такива. Питай го бе, добре, питай го, аз ще се върна с колко. Не, аз ще се върна после пак на частите, обаче това мисля, че сега има момента да го вкарам като въпрос. Давай. Има ли разлика между артиста Григовор и Илия? Да, не знам. Артиста Григовор е много по-добър човек от човека Илия. В какъв смисъл по-добър? Във всички смисли. Всички смисли? Да. А по-добър ли от Сони? Да. Сони е много лош човек, брат. Не знам ли си го слушал. Що, брат?
Мен пък много ми хареса. Доста той, иска да той иска да замерва в Мишо Шамара с Леди Би. Той е палав просто. Да. Да, Григовор е, въпреки че това сега за хората, които Григовор им е неприятен, ще прозвучи много тъпо, но е много по-добър човек от, от мен. Аз съм, въпреки че пък от друга страна, може би тая обърканост и неувереност, която имам в живота, е по някакъв начин симпатична за хората. Поне хората, с които общувам, така са ми казвали. Но това искам, това е като, това като, като правя песни, искам да го няма. Искам да няма... Мините са пълча. На всеки трак дума. Кое? Ми, това противоречието... То не е противоречие, то е... Аз спора, как не мога да... Не мога, в нормален разговор не мога много добре да вербализирам това, което искам да кажа. А като е написано, нали, е логично да е по... добре казано. И, и някак си, в смисъл, не е някаква супер форма над мен, но, но, но гледам просто тия неща, които ме дразнат в мен, да ги няма в... Е, си имаш опция, музиката. Защото ако нямаш тогава, какво ти ще се пръснеш от това? Не мога да повярвам как е възможно, аз много... Да не го извадиш от себе си, нали? Да, но, защото има много хора, които не могат. Аз ти казвам, ти дори... Да, да, то това е да. Проблем, защото какво правим с тях, ходят на психо... Е, ходят, ма то помага. В България още не са свикнали толкова много. Да. Но ако си нямаш канал, че, ако нямаш канал, че не мога да си представя. Да, защото ти го казваш и тук е да, да застрелям тая... в себе си, колко човека са в главата ти, трябва геноцид, нали, то всичко това е следствие на това, което всъщност то не е лъжа, не е просто да ти паснат римите. И това е вечно и то не е само в тебе. О, не, след, да знаеш. След, даже в самия iPhone, но след това. Там няма такова римички, мимички. Всичко е... Тута шака на страна, много кеф е препратката в края му към... Нали, там, където говори Господа. И как препраща към емоция и почва емоция. Да. Имаше го на още едно място, но днеска не успях да го открия. Аз много исках да има някакви такива неща, но не ми стигна времето да ги даже те, всички. Дали не бяха две поредни песни, аз реших, че поредните съм го изпуснал, но следващите го нямаше. Да. Защото може да го има в принцип, но не е кой знае какво. Но доста е яко, че ти реално уж не участваш в това парче. В кое парче? В емоция. Аз съм го правил. Като глас те няма, но после като прочете човек, музиката е твоя. А на колко инструмента му свириш? Аз само на пиано мога да свира горе-долу. Не, някакво. В смисъл не мога да изфира... Аз съм на барабани. Не съм, не ми е силата там. Ех, не говорим да си силен, просто да... Но който инструмент да ми дадеш, ще го дешифрирам. Така ли? Да. Бас? Но няма да свира много добре на него. Няма значение, бе. Бас, да. Аз на китара си свира вкъщи. Басчето е супер, бе. Те духовите са ми най-трудни, брат. Защото там техниката е такова основното нещо. Ти буквално не мога да извадиш звук, ако не духаш правилно. Еми, извади езика от... Да. Беднага, еми, не знам, езика как, не знам как се духа, брат. Няма да е в този живот. Казвам ти, извади езика. Не бря веднага. Добре, дай да ходим нататък. Искаш ли? Да, аз по-скоро да продължим отговор на предния въпрос. Това за частите. Ти стигна до iPhone, обичаш да снимаш. Оттам нататък как определяш? От там нататък вече е тотално и абсолютно себеопознаване по някакъв начин. Аз имах нужда да си кажа на себе си тия неща, не знам дали, даже съм си мислил, че по едно време даже така си викам, абе това ще го слушат някакви хора.